4 ETF-а, които често бият S&P 500, но не са за всеки. Номер 1. InvestQ QQQ. Този ETF е един от най-търгуваните в света. Фокусът му е върху големи технологични иновативни компании, като Apple, Microsoft, Nvidia, също така. Такса за поддръжка на ETF е 0,2% годишно. Той предлага минимална дивидендна доходност, тъй като акцентът му е растеж. Средната му годишна доходност за последните 3 години е около 29%. Тук имаме по-голяма възвръщаемост, но и по-голям риск. Номер 2. Vanguard Information Technology. Ново фокусът е върху акции на големи технологични компании, но този ETF предлага по-добра диверсификация на повече компании, отколкото други ETF. Годишната му такса е само 0,1%, като е двойно по-малка от тази на QQQ. Последните 15 години от 2010 година насам ETF-ът е дал възвръщаемост от 1623%. Това свежда средната му годишна доходност до 20,46%. Този ETF обаче крие така нареченият секторен риск. Ако технологичният сектор преживее голям спад, той този ETF ще го преживее. Трети ETF VanEck Semiconductor с тикер SMH. ETF-ът инвестира в полупроводниковата индустрия, която е движещата сила на AI индустрията. С две думи, полупроводниковата индустрия включва производството на така наречените чипове и хардуерни технологии. Този ETF изпитва малко по-големи колебания, защото тук индустрията е циклична. Едногодишната възвръщаемост се равнява на около 30,6%. Четвърти, последен, но не и по важност, Vanguard Megacap Growth ETF. Той проследява най-големите, така наречени growth или растежни акции. Фокусът му е върху крупни растежни компании в САЩ, които често съвпадат с тези на Magnificent Seven. Този ETF е най-ефективен по разходи за дългосрочно инвестиране, защото таксата им е най-ниска от 0,07%. Ако искаме по-концентриран портфейл, този ETF е подходящ, защото се фокусира върху 70 акции. Тук рискът е тясната експозиция към големите технологични компании. Запомнете едно. В технологичният сектор спадовете болят много повече.